Така от 1 януари 2023 година годишната винетка ще струва 87 лева. Тримесечната ще е 48 лева, а месечната 27 лева. Седмичната винетка 13 лева, а уикенд винетката 9 лева. Електронни винетки, купени през декември 2022 година, дори да са с период на активация след полунощ на 1.1.2023 година, се калкулират на цените, въжащи до края на настоящата година. Годишна винетка 97 лева, 3 месечна 54 лева, месечна 30 лева, седмична 15 лева, уикенд винетка 10 лева. За това трябва да се вземе под внимание, че ако шофьор закупи годишна винетка в края на декември тази година, то тя ще бъде продадена на цените, които са в сила през 2022 година. От Агенция пътна инфраструктура очита, че приходите от пътни такси към края на ноември тази година са близо 511 милиона лева. Приблизително 268 милиона от тях са от електронни винетки, а от то около 243 милиона лева.